предупреждение за сериозна лавинна опасност в Рила и в Пирин за днешния ден. Затова предупреждават спасителите в планината. Минути преди екипите да започнат проверка на снежните склонове на живо, включваме Антон Чавдаров с повече информация и предупреждение, разбира се, към туристите. Добро утро от Шилигарника. Намираме се в местността над Банско. Точно така след минути ще започне обход на опасните райони, лавиноопасни, и ще се прави така нареченото умишлено събаряне на лавини. Какво точно представлява? То ще разберем от Александър Михайлов от Българската лавинна асоциация. Какво точно ще се прави в следващите часове? Здравейте, добро утро. Програмата ни е следната. Сега с колегите от парк Пирин ще отцепим пътеката, която е за хижа Вихрен, официалната пътека, и ще се отиде да се гърмят оръдията, газексите, които са на Бандеришки улей, които обезопасяват и туристическия маршрут, съответно. След което ще се върнем на Шилигарника. Друга част от екипа ще отиде да направи наблюдения горе в горната част на ски зоната, за да видим колко сняг е навалял от вчера, какви са ефектите от вятъра и температурите. След което се събираме и анализираме данните от лавините и от ако е паднала лавина в улеите от оръдията или не, и изкарваме предупреждението, съответно лавинната обстановка за деня изкарваме официално на нашия сайт и по нашите канали. Какви са първоначалните ви наблюдения? Лавиноопасно ли е в момента? Да, особено в последните дни, макар че е пролет, си наблюдаваме типично зимни условия. И доста застудя, има нов сняг, валя няколко дена подред от различни фронтове. А с новия сняг винаги има и повишаване на лавинната опасност. Особено в пролетните условия е много типично, характерно за пролетните условия, че лавинната опасност е много променлива. Както и времето е променливо, може в рамките на един ден да наблюдаваме развитие на лавинната опасност. Сутринта да е по-стабилно, следобед да е по-опасно и така. А как се взривява лавина? Дистанционно. Това са оръдия, които са с газ под налягане, които взривната вълна създава вибрации в снежната покривка, и ако има нестабилност, тя се откъсва. Колко голяма лавина при такова взривяване може да падне? Може да падне много голяма лавина. Може да падне и най-голямата лавина, позната на човека. Сега тук в нашите, на Бандеришки улей, оръдията, лавините, които падат, са обикновено с размери между 2 и 4, като това са доста големи лавини. По международната скала за разрушителна мощ на лавините, двойка може да затрупа и убие човек и да повреди кола, автомобил. След като бъде взривен, образно казано, един улей, това означава ли, че след това е сигурно, че друга лавина там няма да пада? Ами не, разбира се, че не е. То понякога и самото взривяване не предизвиква лавина, защото опасността е по-дълбоко или в страни, навявка от вятър се е образувала на малко по-ниско, т.е. вибрациите не достигат до там. Има безкрайно много сценарии и въобще не е сигурно. И нали, това е просто една допълнителна мярка за обезопасяване, но не е фактор за безопасност. А целта е да се обезопасят зимни пътеки, по които минават туристи, така? Разбира се, да. Добре, благодаря ви. Разбрахте, буквално след минути започва обхода на специалистите, за да проверят къде е лавиноопасно. Ще се взривяват лавини, така че те да бъдат умишлено предизвикани и да не доведат до инциденти. Ти, Тони. Антон Чавдаров. След малко в